Здравейте хора, в днешния клип ще покараме Мерцедеса. Не съм го палил много след последния клип. Не съм правил много неща в тази игра, но реших да направя днес клип с мен. Както ви обещах, на седмица ще има 2 или 1, даже може и по 3 клипа с тази игра, но трябва да направим. Все пак качвам се в защото какво стана с гумата? Сега трябва да я оправя. Така. Сега ще я оправя. Не ще да се оправи. Оправих гумата най-накрая. Доста време ми взе. И взех бензин. И сега да налеем в колата. Сипвам. Свърши това. Не ми трябва вече. Пък са тъмни. Това правихме, че са тъмни. Какъв е този звук, дето издава двигателя, се едно ще блокирва? Не, колата да не е щупена. Да не е станало безсмислено. Този звук не е добър. Сега ще дигнем капака, за да погледнем какво е. Се надявам да е нещо много добре, което да прекъсне днешния клип. Не може да се вижда. Не, отвори се. Също така, в следващите клипове ще продължим и с теориите на най-различни неща, предмети в играта. Това означава, че колата ще блокира. Трябва да се ремонтира.
подписывайтесь на мой видео, ставьте лайки. И чао, блин.